По-скоро не днес, ами това е в част втора на Plague Inc. И изчакваме да зареди играта. Този път ще е по-малко времето, в което ще снимаме, защото е част втора. Please wait while the game is loading. Добре, сега нека да видим къде стигнахме на миналия път. Да, ето ни тук. И вече имаме 45 DNA, което е супер много. И почнах вече да измислят кър, което ще рече, ще почнаха да измислят лек срещу болестта. Но няма къде да се измъкнат, това е ясно. Симптомите, още нямаме DNA. Симптомите и ето сега вече виждате, заразяваме, почваме да заразяваме тук. Но колко бързо заразяваме хора? Вау! И да, това шега ли е? И 1% кър, което ще рече 1% лек. Не. Няма да стане, хора. О, 68 DNA, това ще рече, че можем да се сложим и това. И виждате вече Русия е наша. Вече имам и Facebook акаунт днеска. Извинете, че се забавих с видеото. И да, надявам се да ми последвате във Facebook, също така Google+, и Skype, ако ви се интересуват. И да, не забравяйте също така да се абонирате и така нататък. Това вече съм го казал. Вече има и умрели хора. Вау! И колко бързо се оправя лека. То клип ще е малко по-кратък, извинете, за което мозък фивър. Някаква болест, която се нарича фивър. Сега вече съм готов за натискане, защото сега ще почнат много. И вече виждате кър 5% колко бързо правят този елексир. 6. Ужас. 7%. Не. Добре, този път мисля, че ще изгубим играта. Виждате, много бързо се заразяват работите, обаче няма да... Виждате, много хора умряха. Но такава е играта, нали? Не, че искам някаква болест да завладее целия свят, наистина. Нали, игра просто. И what is this? Боже мой. Добре, колко много... Извинете за този звук. Колко много заразени хора има? 16% лек. Хем аз бързо се оправям, хем... За тук ще излезе такова за лека. Много бързо се прави лека. Това къде... Сещате се. За излекуването 20% вече. Това е много бързо. Но и ние бързо се разрастваме и ще видим кой ще спечели. Добре, сега искам симптомите да ги увелича. За да може да по-бавно да става лека. 25% хора. Сега ще видим вече и в Канада също се разпространява този вирус. Виждате тия самолети сините носят лек. Това ли са вирусите? Да, тихо моля ти се. Да, тук с мен, ако искате да знаете, моя брат. Много бързо се разрастват болестта. Но и ние бързо се разрастваме, което е лошо. Хора. Трябва много бързо да действаме.
Добре. Стига да е 46% лекарство. Дано да не се излекуват. В играта им предвид. А чакайте само малко. Ние всъщност имаме много малко леди абсурд да стане. 50% вече е готов лека. Абсурд просто. Да, биха ни. Та само това ще е играта. Извинете, това ще е бързата втора част на играта. И да. Ето виждате и този самолет тук синия. Той също докарва лек към това. Стига да е. Как се спира това? Чудо. О, боже. Може би трябваше да снимам този път с вебкам, но забравих просто. Не ме съдете. Аз слагам още и още, ама нищо не става. Да. Победиха ни. Ще намаля малко, че ушите ми гърмят. И да. Виждате, доста добра игра направихме така. Аз се стигам до тук и нещо става. Се обърква. Извинете. Нова Зеландия removes drug research safeguards. Така. Transmission ни нищо не сме правили, затова може би става така. Добре, забавиха малко лека според мен и... Не. Ами да. Победиха ни, но все пак стигнахме до някъде. Най-накрая спиш, че бактерията нашата е мутирала. И да. О боже, сега ще спре клипа. Ако спре сега, просто ще го заснема и ще го кача, извинете. Но просто да се знае, че вече печелихме. Сега 100% ще спре клипа, така че да се знаете просто. Да не се надявате, че ще стане работата. Просто е ясно. Моля те, по-тихо, извинете. Добре, 15 GNS. Ability-то. Не сме го пипали. Ако го таковаме, дали ще стане нещо? Всъщност да. О, боже. Трябваше и него да си го правиме. Оп. Извинете, отворих грешния прозорец. А това са вирусите ли? Искам да знам всичко. Тихо да е, моля ти се, сега снимам видео. Извинете, че спра за малко клипа.